Цялата нощ служители на Бургаския затвор бяха в готовност да приемат новия си обитател, който кацна на летище София късно с нощи. Автомобил на съдебна полиция обаче доведе Пламен Дишков Кела едва днес по обяд. От съображение за сигурност, първата си вечер на българска земя, издирваният от Интерпол, бивш си каджия, прекара в затвора в София. Почти всеки бургазия знае името на Пламен Дишков по прякор Кела, местен лидер на съществуващата през 90-те години групировка СИК. В Крайморския андърграунд е известно и това, че Кела е човекът сочен за най-голям враг на Димитър Желязков в очите, който тогава е човекът на ВИС в региона. Името на Кела се свързва с бомбените атентати край морето за разчистване на сметки между силовите групировки през 2000-та и 2001 година. Тогава Дишков се подвизаваше с внушителна група охранители и черни джипове, сяващи страх. Твърди се, че именно Кела стои зад атентата, при който загинаха бившата съпруга на очите и брати. Кела беше много момче. Държеше на приятелите си. По заведенията много голяше. Винаги черпи, ма ставаше въпрос за бойща такива работи, но пречеше веднага да изкара пистолет да се сби. На времето един от първите, където инвестира пари в сериозен бизнес с Стоилослав. Всички знаем, Митю, че има най-големия враг. И имаше много спреткване между тях. Видял къде стигна. За някой беше най-голямата страшилище на Бургас. На мен ме е приятел, не искам да говоря, да не навредявам. В края на 90-те години Пламен е недосегаем, има легален бизнес и официални доходи като представител на компанията Интерпетролиум. Фирмата за търговия с петролни продукти е на една от водещите фигури в СИК Стоилославов и върти обороти за милиони. Слуховете за всички останали занимания на Пламен никой не коментира официално. Дишков бе осъден задочно на 20 години лишаване от свобода заради убийството на месарския бос Димитър Стаматов Мастара. В разгара на войната между двамата взрив в центъра на града уби двама от приближените на Кела. Пламен Дишков също е ранен и тогава лежи за кратко в бургаската многопрофилна болница. Малко по-късно през ноември 2002 година Мастара бе застрелян, а за поръчител бе посочен Кела. След разстрела Дишков избяга със самолетен билет до Полша. 3 години след това Кела бе заловен в Германия с обвинението за използване на фалшиви документи за самоличност, но освободен заради липса на присъда от страната ни. През 2009 година Върховният касационен съд осъди окончателно Кела като поръчител на убийството и му даде 20 години затвор. Тогава е издадена европейската му заповед за арест, макар Дишков да се издирва с бюлетина на Интерпол от 2002 година. Залавянето му в Португалия преди няколко месеца бе надежда за възмездие за семейството на Мастара. Всички много страдат. Моето семейство, най-много майка ми, защото на всяка майка е трудно да загуби детето си. И просто това не се преживява никога. Пламен Дишков е бивш боксер, възпитаник на Бургаското спортно училище и най-добрата бургаска боксова школа. Качествата му на боец бързо го извеждат на върха в бургаския андърграунд, а сред спортистите той е запомнен с добро. Беше като малък. Беше много изпълнително момче, доволен бях от него. След това той не продължи в мъжките, при мъжете почти не игра, или въобще не игра при мъжете, но имаше един период в през 90-те години, когато беше тая, така мътните времена, нямаше пари, нямаше спонсори. Той беше единствен, който ни подкрепя няколко години подред, даваше пари за участие в състезания. Нищо лошо не мога да кажа за него, защото от него сме видял само аз, съм видял само хубави неща. Тук в бургаския жилищен комплекс Славейков живееше семейството на Пламен. Родителите му Колю и Русанка и по-малкият брат на Дишков Ивелин, известен като Чико. Днес съседите си спомнят за черните джипове, но се страхуват да говорят още при споменаването на прякора му Кела. Добре, да се споменава, не се казва. Тази къща край морето с архитектурна фасада днес е ресторант и е собственост на майката на Пламен Кела, Русанка Дишкова. Днес вратите на иначе приятното ресторанче бяха заключени. Юристи коментират, че не е изключена възможността за нов процес по аферата Мастара. Основният мотив е, че подсъдимият Пламен Дишков Кела не е присъствал в съдебната зала и не е имал възможност да се защити пряко.